Potila – финландски култиватори за отлична предсеитбена подготовка с една обработка. Към търговските партньори на Универсална вага наскоро се присъедини и финландския производител на почвообработваща техника Potila. Всички земеделски производители могат да се възползват от акцията с промоционално ниски цени за наличните машини Potila до края на месец февруари. Култиваторите Potila са за тези, които търсят мощност на инвентара, производителност в работата и издържливост в износването. Полето е готово за засяване само след еднократно минаване, благодарение на вибриращите S-образни работни органи с размери 11 по 40 мм и са разположени в 8 реда с разстояние между тях 7 и 8 см в зависимост от модела. Те осигуряват перфектна предсеитбена подготовка на семенното легло и намаляват теглителното изискване на машината, благодарение на което се постига нисък разход на гориво. Интензивното вибриране на S-образните работни органи разбива буците от оранта и в същото време запълва празнините. Сеитбеното легло е обработено толкова добре, че дори дребнозърнестите култури имат оптимални условия за поникване. Мощната подравняваща дъска кросборд пред и зад работните органи смила и натрушава буците и изравнява почвата, а пружиниращите органи отзад разрохват повърхността и създават ефективна защита срещу образуване на кора. Благодарение на тези пружиниращи органи, по-дребната фракция от почвата слиза в дълбочина 5-6 см, където се намират семената. Работната дълбочина може лесно да се регулира хидравлично, което е отлично за работа на полета с различни типове почва. Опорните колела и рамата от 3 секции копират отлично терена и осигуряват изключителна маневреност и стабилност при движение. Изборът на Potila е печеливша комбинация, ако искате висока производителност и ефективност в своята работа. Благодарение на здравата им конструкция, резултатите при работа с тези култиватори са повече от убедителни. Опционално могат да бъдат поръчани разрохвачите за следите след гумите на трактора, като по този начин се избягва отъпкването. Potila е култиватор, който се произвежда в няколко модела и може да бъде дооборудван допълнително в зависимост от нуждите на всяко стопанство. Моделите Potila Master са с висока производителност и са перфектни за финната предсеитбена подготовка. Работните органи в този модел са с размери 10 на 45 мм, разположени в 8 реда с разстояние между органите 8 см. Те се предлагат в работни ширини от 7, 9 и 10 метра и изискват мощност от 180 до 260 конски сили. Модела Master Pro също са подходящи за предсеитбена почвообработка, тъй като разполагат с усилени S-образни работни органи с размери 11 на 45 мм, които са разположени в 8 реда с разстояние между органите 7 см. Култиваторите Potila Master Pro се предлагат в работни ширини от 7 до 10 метра. Култиваторите Potila модел Maxer са подходящи както за предсеитбена, така и за стърнишна обработка с работни ширини от 6 до 10-12 метра, като по този начин са изключително подходящи и за големи стопанства. Пригодени са за работа в тежки почви дори при наличието на много растителни остатъци. Характеризират се с изключително висока производителност и високо качество на обработката. Стандартно модела се предлага с хидравлично регулируема предна греда с размери 10 на 80 мм, широки гуми с размер 340 на 55 на 16. За всички модели на култиваторите Potila се предлага осветление за движение по пътищата. Висококачествените финландски култиватори Potila са отличен избор за вашата предсеитбена подготовка. Основната характеристика на немската почвообработваща машина Brix е отлична и работи безупречно дори при тежки почвени условия, благодарение на здравите си работни органи. Дисковите брани от няколко години работят успешно в българските полета, а на изложението Агритехника 2015 бяха представени най-новите и атрактивни модели за 2016 година. Един от най-интересните продукти е голямата Хикс-образна дискова брана Magnum.
В новия модел са сложени по-големи дискове с размер 660 мм, като по този начин браната дава възможност за работа на по-голяма дълбочина. Опционално, клиентите могат да поръчат този модел с дискове в размер 710 мм. Повишената височина на машината намалява напрежението в режещите дискове при извършването на обработка в тежки почви. Тежките дискови брани Magnum се агрегатират към трактори с мощност до 300 конски сили и се предлагат с работни ширини от 4,6 метра до 6,05 метра. Благодарение на дисковете с назъбена форма, те са подходящи за надробяване на растителните остатъци и за разбиване на буците, а валяка след браната остава почвата изключително подравнена, особено след жатва на царевица и слънчоглед. Дискова брана Brix Leader е друг изключителен представител на немския производител, отличаваща се на пазара със своята ефективна, опростена и същевременно здрава хиксобразна сгъваема конструкция с много висока производителност. Браните от серията Leader са тежка серия дискови брани, подходящи за надробяване на растителни остатъци или за разбиване на буци, като техните работни ширини са от 3,7 метра до 4,6 метра, а диаметърът на дисковете 660 мм, опционално 710 или 760 мм, позволява работа в дълбочина до 18 см. Изключителен интерес предизвиква дисковата брана за предна навесна система Twin, която е патент на фирмата Brix. Вълнообразната форма на дисковете, разположени близо един до друг, натрушават буците след оран или нарязват отлично всякакви видове растителни остатъци. Brix Twin е уникална, иновативна и ефективна технология за почвообработка след оран, която се монтира на предния навес на трактора и е с работни ширини от 3 до 6 метра. Диаметърът на дисковете е 560 мм, а между тях има чистач, като неговата основна цел е да предпазва от натрупване на маса при работа в по-влажна почва. Браните от тази серия много добре подравняват почвата, с което се улеснява работата и комфорта на водача, запазват ходовата част на трактора и увеличават работната му скорост в обработки след оран и продълбочаване. При комбинация на Twin с брани като Catros или EcoDisc, закачени към задната навесна система на трактора, може само с едно минаване след оранта почвата да бъде подготвена за сеитба. Плуговете на немския бранд Brix са характерни с усилените си греда, стълбици и главина, което им предава изключителна здравина. Всички видове плугове могат да бъдат поръчани с болтова, пружинна или хидравлична защита. Meteor LV могат да се поръчат в варианти от 3 до 6 корпуса, с усилена греда в размери от 110 на 110 на 8 мм, 110 на 150 на 8 мм или 150 на 150 на 8 мм. При тях височината на гредата е 78 см, а разстоянието между телата е 95 см. Работният захват на телата може да се регулира от 35 до 50 см. Плуговете от тази серия могат да бъдат поръчани с цели от метателни дъски или тела с пера за по-добро разпиляване на почвата. За маневра в края на полето, плуговете са оборудвани с хидравличен реверсивен цилиндър. Полунавесните немски обращателни плугове Brix модел Meteor SLB и SLH150 са подходящи за трактори в мощностния диапазон от 180 до 360 конски сили. Предлагат се във варианти от 6, 7 и 8 корпуса. При тях имаме усилена греда с размери 150 на 150 на 12 мм и височина на гредата 78 см. Разстоянието между телата е 100 см, а работният захват от 35 до 50 см. Тук телата също могат да бъдат оборудвани с цели или лентови отметателни дъски. За улеснение на водача има хидравлично стъпково регулиране на работния захват. Вариантите за защита в тази серия са пружинна и хидравлична. Немският производител Brix ви гарантира здравина на продуктите, удобство в използването и максимална ефективност в работата.